Здравейте! Това видео е допълнение към миналото с 7-те съвета за по-добра дистанция. Това е отново за по-добра дистанция, отново за Сафрит, отново за нашето море, Черно море, за България, защото и за България е малко по-различно и общо взето просто е допълнение. Така, това, което искам да допълня е, там ставаше въпрос за уловата. Искам да кажа, че самите улова е хубаво да са аеродинамични за постигане на по-добра дистанция. Какво искам да кажа аеродинамично? Сега, примерно, ето това улово. Ето това улово, то е аеродинамично, но не е с концентрирана тежест. Това нещо, като го духте малко вятъра или когато са хвърли с по-висока скорост, т.е. когато са хвърли силно, това ще тръгне по този начин, но веднага ще почне да са... голям шанс има да почне да се обръща. Това не е с концентрирана тежест и съответно с това нещо дистанция не може да постигнете. Ако тежестта на това улово беше концентрирана, ето е тук така, или малко по-в долната част, най-вероятно нямаше да има кой знае какъв проблем, но в случая това се води даже класическо улов за чипари. И това нещо не знам как може да се хвърля с това. Не знам как го продават. Това, което препоръчвам е ето това нещо. Даже ще го направя така да се вижда. То е буквално като круша или като капка. Ето го. То е, както и да го завъртя, то е едно и също. Като капка. Като това нещо пак е аеродинамично. Единственият минус, като не знам дали наистина е минус, но вече го виждам като минус, че тук долната форма, т.е. дупенцето е прекалено обло. Т.е. аеродинамично е, концентрирана тежест е, няма никакъв проблем с такъв тип улова, но ако беше по-издължено, от сорта на ако беше като цепелин, нали, ако беше, то не мога да го направя, ако е като цепелин, ще да постига доста по-добри резултати, нали, това нещо. Така, това исках да кажа за уловата. И още едно нещо искам да допълня за върицата. Значи, за върицата, когато се хвърля, не бях споменал докъде е хубаво да се отпусне самата тежест. Т.е. имате върица. Върицата, примерно, ето това. Сега само да го мушнем това тук. Нали? Ето това е върицата. И тук ви виси чипарето надолу. И идеята е, интересен пример, идеята, това, което искам да кажа е, докъде е хубаво да ви стои ловото, увисналото, нали? Тоест, какво парче е хубаво да оставите виснало. Това, което съветвам аз, и ще обясня защо, това е върицата ви, ако е 4 метра дълга, хубаво е да оставите това нещо да виси на 2 метър. Или примерно по средата, то реално в случая по средата е най-добре да виси. Или примерно на сгъвката, там където се свързват, ако имате върица на части, примерно ако са 3 части, хубаво е точно на втората сгъвка от макарата нагоре. Тоест, даже не на втората, даден на втората. Там където се свързва вече, сега не мога да се го представя точно, но реално се пада в средата на върицата. То някои върици са примерно на 2 части, но пак е хубаво да оставите да увиси точно до средата на върицата. И защо? Защо до средата на върицата и защо
не в гърлото на водача, защото в гърлото на водача няма как да сложите чепарето, няма как да го хвърлите. А, защо ловото трябва да е до средата на въртицата и защо пък да не е по-дълго от въртицата? Сега, защо да е до средата на въртицата? Защото когато се натоварва въдицата, това е перфектният момент, в който самата тежест последвала при хвърлянето няма да закъсне и самия момент. То се усеща като се хвърля. А, то се, вече като се хвърля 10, 15, 100 хиляди пъти, почва да се автоматизира процеса на пускане на ловото да е свърчи, нали? И когато тежестта е точно в, нали, увисналата тежест е точно в средата на върицата, тогава е по-натурално и по-стегнато движението на върицата, по-контролируемо, така да го кажем. А когато е по-увиснало, т.е. примерно ако ловото почне да виси до макарата или до първия водач, или примерно да увисне толкова колкото е върицата, тогава самото движение става по-дълго, за да може да изхвърли ловото. Тоест, аз вместо да се спра върицата на 45 градуса, аз трябва да продължа да натискам надолу, защото тежестта отзади още не е дошла там, където трябва да бъде, за да я пусна. И това забравих да кажа, че просто ловото е хубаво да застава в средата на върицата, като се изхвърля. Мисля, че само това с допълненията. Казах за ловата, казах за върицата, за самото изхвърляне, докъде трябва да бъде, обясних защо. И мисля, че това е напълно достатъчно като бонус, два съвета за аеродинамичност. И това беше като допълнение. Чао от мен!